Здравейте! Аз съм Свети, а това е моята котка Патрик. Добре дошли в моя канал. Днес ще си говорим за това какво е да посетите Дубай през лятото. Наистина ли е толкова горещо и как може да се насладим на почивката си въпреки високите температури. Миналата година през месец август имах невероятното удоволствие да прекарам известно време там. И всъщност искам да споделя с вас какво научих и преживях. Най-вероятно всички сте чували, че Дубай е страшно горещ през лятото. И може би се чудите дали наистина е толкова тежко да се издържа там през този сезон. В този влог ще разгледаме някои ключови аспекти, които трябва да знаете, за да може да се насладите на престоя си, въпреки доста високите температури. Правя това видео толкова късно, тъй като това лято отново ще посетим тази прекрасна дестинация, както и още една, но за сега ще я запазя в тайна. Надявам се това видео да бъде полезно за всички, които планират пътуване до Дубай през следния сезон. За днес съм си подготвила някои важни точки, които ще разгледаме. Ще говорим за климата и температурата, как да се справите с жегата, кои са най-добрите места за посещение и как да се възползвате максимално от времето си в Дубай, дори при такива високи температури. Да започнем с климата. Дубай е пустинен град и през лятото температурите могат да достигнат до 45-50 градуса през деня. Нощем също не става много по-хладно, обикновено около 30-35 градуса. Когато за първи път излезете от летището, ще усетите, че навлизате в пещ. Толкова е горещо и влажно, че се чувствате сякаш сте в сауна. Тази висока влажност може да направи топлината още по-интензивна, но не се притеснявайте. Има начини да се справите с жегата и да се насладите на престоя си. Един от най-важните съвети е да избягвате прекалено дълго време на открито, особено в пиковите часове между 11 и 5. Ако пък планирате да разгледате забележителности, направете го рано сутринта или късно вечерта. Всъщност Дубай е изключително добре подготвен за своите високи температури. Почти всички обществени места са климатизирани. Молове, хотели, ресторанти, дори спирките на автобусите и метрото. Това прави градът изключително удобен за посещение, дори през най-горещите месеци. Относно дрехите, носете си леки и светли дрехи от естествени материи, като памук или лен. Не забравяйте шапка и слънчеви очила, както и да нанасяте слънцезащитен крем с висок фактор. Пийте много вода, за да останете хидратирани. И още нещо удивително. Много от басейните на плажните заведения в Дубай са климатизирани. Това означава, че водата в тях става прохладна и освежаваща, дори когато температурите на въздуха са високи. Така че не се колебайте да се насладите на басейните и плажовете, без да се притеснявате от горещината. Също така в Дубай има множество молове, които са не просто места за пазаруване, но истински развлекателни центрове. Например, на Дубай Мол може да посетите огромния аквариум или пък да карате ски в Мол Емирейтс. Посетете и квартала Алфа Хиди, музеите и галериите, които също са климатизирани. Така ще научите повече за историята и културата на Дубай, без да се налага да се излагате на горещината. Ако пък обичате приключенията, не пропускайте пустинните сафарита. Те обикновено се организират след обед, когато температурите започват да спадат.
Всъщност карането на джипове под дюните, вечерята под звездите и традиционните танци са преживяване, което не трябва да се пропуска. Когато първоначално пристигнах в Дубай, бях доста притеснена от джегата, но доста бързо открих, че градът е изключително добре адаптиран за нея. Всичко е проектирано така, че да ви предостави максимален комфорт и прохлада. Едно от любимите ми преживявания беше разходката из Дубай Марина през вечерта. Това е прекрасно място за вечерни разходки с множество ресторанти и кафенета, където може да се насладите на вечерта много добре. Не пропускайте и разходките по Дубай Крик с традиционна дървена лодка. Нарича се Абра. Това е чудесен начин да видите града от различна перспектива и да се насладите на свежия въздух. В заключение ще добавя, че да, Дубай наистина е горещ през лятото, а високата влажност може да направи топлината още по-изтощителна. Но с правилната подготовка и план може да се насладите на всичко, което този удивителен град предлага. Използвайте климатизираните пространства, носете подходящо облекло и се хидратирайте добре. И не забравяйте да се възползвате от климатизираните басейни. Те са наистина освежаващи. Ако и вие сте били в Дубай през лятото, споделете вашите впечатления в коментарите. Ако пък ви предстои пътуване и имате въпроси, не се колебайте да ги зададете. Ще се радвам да ви отговоря и да ви помогна с каквото мога. Благодаря ви, че гледахте. Ако ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала ми, да дадете палец нагоре и да натиснете камбанката, за да получавате известия за новите ми видеа. До скоро и приятни пътешествия!